И здравейте хора, вие сте с The Good Gamers. Днес съм сам, Ивайло го няма и ще дам информация за следващите клипове и какво ще предстои в канала. Така, когато съберем 50 съба, ще направим giveaway на една игра. Вие ще видите. И ще направим стрим. Също ще правим топ класации за анимета и за много други неща. Може да пишете в коментарите на какво да снимаме, Fortnite и много други различни, или ни предложете нова игра. И да, няма проблем дали е платена или не. Ще снимаме. И скоро ще си имаме спонсор. Не знаем кой ще ни е спонсора, но нали, в момента се уреждаме. И това беше клипът. Да дам информацията. Очаквайте стрима. И не забравяйте да се абонирате и да лайкнете клипа.